Тука. Значи от тука направо. Нищо да свършвали фиданките. Къде са фиданките? Саша ми задава и въпрос. Как може да се... Чакай сега. Къде? Откъде идвате? Едно интервю искаме да ви... Аз съм от Сириус. Вие от коя планета идвате? Видете на Тимона. Няма. Ние официално интервю водим. Чакай, че ми пънтаха. Йогана, смеха ли сте ви, извинявам? Не. Вие откъде дойдохте, извинявайте? Паднах от водата. Добре. Супер. Благоевградската гора. Браво, супер. Днеска има от Благоевград. И аз съм от Благоевград по баща. Така ли? Да. Браво. Тук сме в Благоевградската